Абе хора, нема ли да спрете вече с тази злоба и с тази агресия, бе? Този бил много грозен, он е бил много черен, другия е бил много дебел, он е бил беден. Абе, всички сме равни, щом сме на тази прекрасна земя, всички сме равни. Никой, абсолютно никой не е по-различен от другия, защото всички ядем единия хляб, всички пием едната вода. Никой, абсолютно никой не е по-различен от другия. Нема значение дали си беден или богат, дали си грозен или красив, дали си слаб или дебел. Не, никой не е по-различен от другия, всички сме равни. Запомнете го, хора, трябва да се уважаваме, да се подкрепяме, да се обичаме, защото живота е кратък, никой не знае до кога ще е жив, никой не знае деня и нощта какво му носят, никой не знае всеки час, всяка минута, всяка секунда какво му носи. Затова уважавайте се, подкрепяйте се, обичайте се, защото няма по-хубаво нещо от това, хора. Живи и здрави, бъдете благословени!